Праната е жизнената енергия, вдъхваща и поддържаща живота в човешкото тяло. Но тази жизнена енергия, която преминава през нашите тела, е същата жизнена енергия, която може да бъде намерена и във всички други живи създания. Тя вдъхва живот и покрива всичко в космоса, всяка една енергия, от най-духовната до най-материалната, свързвайки духа и материята. Но как праната се движи из тялото ти? Как те поддържа жив, докато вдъхновява и проявява твоите мечти, мисли и емоции? Остани до края на видеото, за да разбереш. Третия аспект на праната е жизнената енергия, вдъхваща живот и поддържаща телата ни. На едно по-основно ниво това представлява дъха ни, но след малко повече практики и интеграция, ние можем да се научим как да се свързваме с творческия поток на праната в телата си. Аспекта на праната, който дава живот и проявява всичко във Вселената, превръщайки се в едни по-осъзнати, по-силни и по-отговорни творци на реалността си. Това е този втори аспект на праната, за който си говорихме в предния епизод на Опознай себе си. И така праната в тялото ти е част от енергийната ти обвивка или част от така нареченото ти енергийно тяло, наречено пранаяма обвивка или пранаяма коша. Оттам, разбира се, идва и името на пранаяма практиките. Праната всъщност преминава през човешкото тяло през така наречените надис или енергийни канали, подобни на меридианите в китайската медицина, които наброяват около 72 000 на брой. Чрез тях праната ни дарява с енергия и поддържа всяка част от тялото ни. Също както при чакрите, въпреки че те се разпростират безкрайно нагоре и безкрайно надолу и според някои източници наброяват 88 000, но основните за сегашното ни физическо съществуване са само 7, така и с надисите фокуса ни пада върху 3 основни канала – Ида, Пингала и Шушумна. А местата, където всичките 3 се събират по гръбнака ти, представляват чакрите ти. Представи си тези 3 енергийни канала като Светата Троица в тялото ти. Ида и Пингала са двете полярности, менталната и жизнената енергия, а Шушумната, третата обединяващата ги енергия, представлява духовната енергия. Те отговарят още и на парасимпатетиковата и автономната ти нервна система. В енергийното ти тяло енергията на Ида канала управлява всички ментални, емоционални и креативни процеси в теб. Контролира интелекта, способността ни да вземаме решения, както и желанията сред други. Потока на Ида енергията е свързан с дъха през лявата ноздра на носа ти и влияе върху дясната хемисфера на мозъка ти. Пингалата представлява нейната противоположност, това, което я допълва. Тя е жизнената енергия, позитивната енергия, отговорна за всички физически функции в тялото ти. Всяка една физическа активност, която изпълняваш през ежедневието си, се управлява от пингалата. Потока на пингала енергията е свързан с дъха през дясната ноздра и влияе върху лявата хемисфера на мозъка ти.
Обединяващата ги Сушумна е там, където двете полярности на Ида и Пингала се срещат и канала, около който се увиват. Сушумната ти е духовната ти енергия и се активизира, когато дъха се движи и през двете ти ноздри. Тогава енергиите на Ида и Пингала се хармонизират, влияйки върху висшите ни мозъчни центрове. Тези три енергии се проявяват в физическото ти тяло, чрез дъха. И така съществуват 5 различни форми на прана, които се движат из тези енергийни канали и се грижат за твоето ментално, духовно и физическо здраве. Всяка една от тези така наречени ваюс, което се превежда като ветрове, потоци или направления от индийски, изпълнява различни функции и се движи по специфичен начин из тялото ти. Преди да ги разгледаме обаче, искам да подчертая, че всяка една от тези прани, за които ще си говорим днес, всъщност изпълнява функциите си както на физическо ниво, така и на ментално, емоционално и духовно. Помни това, докато обсъждаме функциите и ефекта им върху теб. Най-популярната сред тях, разбира се, е прана направлението. Това е направлението, за което се срещат повечето хора, когато споменем думата прана или дъха. Посоката й на движение е навътре и надолу. Според някои източници е най-силно концентрирана между веждите или третото око, но най-често бива срещана и изобразена в сърдечния център и влияе върху анахата или сърдечната чакра. Направлява и поддържа функциите на сърцето и дробовете ти. Често се асоциира с енергийния канал на Ида и елемента на вятъра. Управлява не само начина, по който дишаме, но и всички други начини, по които приемаме енергия. Всъщност ние приемаме енергия по разнообразни начини. На първо място, естествено, чрез въздуха, който дишаме, чрез слънцето, чрез водата, която пиеме и храната, с която захранваме физическото си тяло. Но на едно друго ниво ти захранваш тялото си с прана и чрез сетивните си органи, гледки, звуци, миризми и мозъка, идеи, мисли и емоции, влияйки на начина, по който възприемаш света. Когато това направление е слабо, човек обикновено изпитва затруднения да се фокусира и се притеснява много. Други симптоми може да включват неща като слаба имунна система, липса на енергия, тревожност или дори недостиг на въздух. Веднъж след като си приел енергията, е време да я разпространиш из тялото си чрез направлението на Вияна. Ако намирате това, което правя, интересно и полезно, то тогава харесайте видеото и го споделете. Чувствайте се още свободни да оставите и своите коментари и предложения долу под видеото. И се абонирайте за канала, като натиснете бутона Subscribe и ударите камбанката, за да получавате известия, когато кача нови видеа. Това е от огромна помощ за канала и неговото развитие, а на вас не ви струва нищо. Благодаря ви! Тя се разтяга и свива от сърцето, от центъра навън, нагоре и долу и по периферията на цялото ти тяло, достигайки до всяка една част, всяка една клетка на тялото ти и предизвиквайки движението на кръвта, лимфа и нервните импулси в тялото ти. Свободата и на движение из тялото ти направлява циркулацията и обращението на всяко едно ниво – кръв, вода, храна и въздух.
Управлява се от свадиста на чакрата и елемента на водата. Когато не функционира правилно в системата ти, човек се чувства отделен, изолиран, отчужден от останалата част от света, което може да предизвика хаос в ума. Може да доведе още и до лоша циркулация, нарушена нервна стимулация, кожни нарушения или нервни кризи. След като приемеш и разпространиш праната из цялото си тяло, е време да я усвоиш. Самана направлението. Самана направлението представлява движението отвън навътре, от периферията на тялото ти към слънчевия ти сплит, като енергията й е концентрирана в пъпа ти или няколко пръста над него, манипура чакрата. Основната роля на саманата е храносмилане и преработване. В физическото ти тяло това са функциите на метаболизма и като цяло храносмилането на всичко, което влезе в тялото ти. Храна, вода, въздух и така нататък. На ментално ниво обаче е отговорна за храносмилането и преработването на информация, на мисли, емоции, идеи и дори преживявания. Тя изпълнява всичко това с помощта на Агни, огнения елемент. Според някои източници саманата е активна и в дробовете ти, където абсорбираш дъха си, и в ума ти, където преработваш и интегрираш своите идеи, мисли и емоции. В физическото тяло, когато направлението й е слабо или нефункционално, човек често изпитва проблеми с храносмилателната си система. А на ментално ниво често се проявява като неувереност в себе си, правене на лоши преценки или пък липса на мотивация и желание. След като преработим енергиите и запазим това, което ни трябва, е време да елиминираме останалото и да го изхвърлим от системата, което е основната роля на апана направлението. Апана е отговорна за всеки вид отстраняване в физическото ти тяло, ума и енергийното ти тяло. Почти всяко нещо, което влезе в тялото ти, трябва да излезе в един момент под някаква форма. Всеки един дъх, който поемеш през праната, трябва да бъде издишан чрез апаната. Това направление е още отговорно и за менструалния цикъл при жените и при раждането на нов живот, както и еякулацията при мъжете. Съответно и движението на апаната е навън и надолу. Енергията й е концентрирана в таза ти. Управляващата я чакра е Муладхара с елемент земя. Връзката ти с природата и майката земя, както и физическото ти тяло, са ключови в балансирането на тази енергия. Можейки да отстраняваш ненужните за теб и тялото ти субстанции и енергии, като храна, мисли, спомени и емоции, например, е добър знак за това, че си в добро ментално и физическо здраве. Затова и според някои източници, апаната се счита като основата на имунната ти система. Когато обаче изхвърляш прекалено много или прекалено малко от каквото и да е било, това значи, че апана направлението ти е в дисбаланс. Знак за слаба или блокирана апана може да бъде и когато човек се чувства незаземен или неподкрепен. Докато апаната е отговорна да елиминира всичко ненужно от системата ти, включително и дъха, то уданата е отговорна за поемането на дъх и вдъхновението, комуникацията и дори пеенето.
Управлява физическото ти израстване и способността ти да протегнеш ръка и да се опиташ да достигнеш отвъд това, което е прието за възможно. Приемайки предизвикателствата в живота като път към себеизрастване и развитие, вместо като лоша лависия. Уданата влияе още и на увереността ти да изразиш себе си и да можеш да се изправиш и да защитиш това, в което вярваш. А според някои източници е отговорна и за манифестацията на емоциите ти. Движи се нагоре из тялото ти, като според някои източници движението е кръгово. Смята се, че е най-силно концентрирана в гърлото ти и се управлява от вишудха чакрата, кореспондираща на елемента на етера, по-познат като духовния елемент. Знак за слаба или дисбалансирана удана е липса на себеизразяване, некоординирани движения или загуба на баланс, например, както и затруднения в говора или здравословни проблеми с гърлото. Съществуват многобройни методи за балансиране на всяка една от тези прана енергии, от пранаям, крия йога и хата йога, например, до аюрведа и разнообразни дихателни практики. Моя съвет е: виж какви надежни учители и практики можеш да намериш в YouTube и изнета. Избери си една, пробвай я, виж как ще ти се отрази и преценявай оттам нататък. Можеш да редуваш и повече от една практика. Просто бъди наблюдателен, следвай тялото и интуицията си. Те ще ти посочат правилната за теб практика. При мен лично хата йогата и дихателните практики правят чудеса, когато ги практикувам редовно. Но като цяло при всеки си е различно. Бъди любопитен, опитай различни неща, открий своето собствено. И така, макар всяка една от праните да изпълнява различни функции и всички те да ти изглеждат напълно различни, всъщност всички те заедно с чакрите и надите в тялото ти изграждат една хармонична система, която има за цел да обедини тялото, ума и духа ти в едно. Благодаря ти, че избра търсачът, за да разкриеш различните нива на прана в тялото си. И ще се видим отново следващата сряда в 8 вечерта, когато ще разгледаме как работи енергийната система, сформирана от различните чакри, енергийни канали и прани в тялото ти.